Подкастът Винаги здрави се излъчва със съдействието на Бета Клиник. Вашето здраве е наша мисия. Вие гледате подкаста Винаги здрави. Продължаваме разговора с Димитър Маринов, председател на Българския фармацевтичен съюз, за липсите, контрола и бъдещето на аптечната система. По отношение на контрола и регулацията в аптечния сектор, работи ли ефективно системата за контрол в аптеките в България? Аптеката е, може би, едно от най-регулирания сектор въобще в икономиката, т.е. веригата на лекарствоснабдяването и още по-специално аптеките. Малко са контролните органи, които нямат право да влязат в аптеката и да извършват някакъв контрол. Така че аптеката е свръхрегулирано място. Но какво се случва извън аптеката, никой не може да каже. Имали сме оплаквания, включително сме ходили и на проверки с контролни органи съвместни, където в едно населено място има аптека, вътре има лекарства, магистър фармацевт, всичко както трябва, леги артис, както казват нашите колеги, само че отсреща в смесения магазин в Хоремага, до мотиките, цървулите, дрехите, хляба, маслото се продаваха лекарствени продукти, които въобще не са регистрирани в страната, нелегален внос от чужбина, иначе казано куфърна търговия. Магистър фармацевта в аптеката извършва дейност както трябва, но който когато му потребва, отива отсреща, потребява лекарства с неясен произход, самопредписани, самолечение се извършва, което е особено опасно за населението. Тоест контрол в аптеката реално има. Аптеката подава електронни данни почти в реално време, ако не в реално време, то на ежедневна база към няколко електронни системи. Въобще не искам да обременявам зрителите с тях. Може ще ги споменем след малко, но на практика отпускането на едно лекарство се записва в дневника на аптеката, подава се данните за отписване на опаковката в една сложна система за българска организация по верификация на лекарствата, където всяка опаковка има уникален номер, тя се отписва от тази система и втори път не може да бъде отпусната, не може да бъде платена от здравната каса, от публичния фонд, не може да бъде продадена в чужбина, реекспортирана и така нататък. Отделно се подават данни за приход и разход и наличност ежедневно, всеки ден към една система, друга СЕСПА. Така че контролът е повсеместен и тотален. Въпросът е иска ли някой да го осъществява. Тоест данни има. Контролните органи могат и никой не им пречи да си вършат работата. Въпросът е дали го правят, имат ли капацитет и желание да го свършат. И дали не го правят избирателно, защото това също е много важно. Значи по-скоро контролът е леко формален. Не бих казал, но да кажем така, че винаги е важен човешкия фактор. Вие може да виждате всичко, но въпросът е дали искате да го видите. Може за една аптека да искате да видите всичко и да сте супер подробна. За друга аптека, ако сте контролен орган, широко да си затворите очите. Както вече имаме данни, че се случва. А кой носи отговорност за цялото това нещо? Отговорността носи този, който я извършва. Тоест за нормативната уредба, т.е. за наредбите носи отговорност Министерството, защото те ги създават, през тях минават. За законите носят отговорност депутатите, те творят законите. За контрола носи отговорност контролния орган, дали го осъществява или не. За дейността в аптеката носи отговорност фармацевта и конкретно магистър фармацевта, ръководител на аптеката. Така че всеки си има своите права, задължения и отговорности. И аз съм против да има по принцип размиване на такава отговорност. Когато нещо в България не работи, обикновено се казва, тези са виновни, тези са виновни, всичките са виновни и накрая стигаме до положението, тук е така. Не е така. Така е, защото ние го позволяваме. Ако всеки си върши работа както трябва, аз нямам особено големи забележки. Разбира се, имаме неща, които трябва да се допълнат в нормативната уредба и така нататък, но по-големия проблем според мен не са правилата, а правоприлагането на правилата. И спазването изобщо. Да. Пречи ли свръхрегулацията на по-малките аптеки и създава ли това някакъв риск? Да бъдат изтласкани на пазара по-конкретно? Не бих казал. Напротив, регулацията е нещото, което пази. Пак казвам, ние сме свръхрегулиран пазар в България. В аптеката всичко е регулирано. От цената, през правилата, кой какво може да прави, къде го прави, в какъв случай го прави и така нататък. Всичко е регулирано и това пази и би трябвало да пази аптеките, които работят както трябва. Ако имаме един несубективен,
пълен контрол, който обаче се извършва без затрудняване дейността на аптеката. Не говоря проверяващите да висят всеки ден в аптеките. Просто те имат данните през електронните системи, могат да направят анализ къде евентуално може да има някакви проблеми или нещо да се извършва не както трябва и съмнително, просто да отидат, да го констатират и да не си затварят очите за това, което виждат. Това е достатъчно. Тогава всеки, който работи както трябва по правилата, би трябвало да бъде защитен и да няма никакви притеснения за това какво прави, къде го прави, дали го прави в центъра на София, в големия град, в областния център или в малкото населено място. Напротив, правилата са това нещо, което пази този, който работи по правилата. Ако обаче правилата важат за всички. Защото ние българите сме царе на това нещо, да намираме кусури на правилата, да искаме правила и някаква регулация, но ако може тя да не зависи за нас, да не важи за нас. Това е голям проблем по принцип, вероятно, на нашето общество, защото това важи от закона за движение по пътищата до всички останали нормативни уредби. Да поговорим сега и за еврото и фармацевтичната система. Какво ще се промени за аптеките при въвеждането на еврото? За аптеките се отвори една допълнителна работа и малко повече допълнителни разходи. Но не бих казал, че това прави аптеките нещо по-специални в случая, защото същите разходи, усилия и работа се налага да свърши всеки един бизнес, който извършва някаква продажба, т.е. има цена, етикет и така нататък. Същите правила, закона за еврото не прави разлика между аптеки и някакви други обекти. Аптеката е здравно заведение, но по отношение на закона за еврото, това в крайна сметка е търговски обект. От гледна точка на цени. Има една особеност. По закона за лекарствените продукти в хуманната медицина сме длъжни да поставим цена на всяка една опаковка в приемното помещение, което е лекарство. Без значение дали лекарството е по рецепта или без рецепта. Общи цени на щанд или на регал могат да се поставят на всички останали. Примерно на хранителни добавки, на шампуани, козметика, такива други неща, които са, но на лекарството трябва да има на всяка опаковка задължително. И това отваря малко повече работа на колегите в аптеките. Имаше един срок, който обаче беше удължен. До 8 август трябваше да има етикети навсякъде. То сега задължението си остава, но санкции ще се налагат чак след 8 октомври. Тоест, който не е успял, няма да бъде глобяван в тези 2 месеца срок. Така че да имат време колегите да сменят всичките цени. Да поставят и цена и в евро. Повечето хора се притесняват дали ще поскъпнат лекарствата след въвеждането на еврото. Какво се очаква? Пак казвам, освен допълнителна работа и усилия, някои аптеки, които имат повече артикули, вероятно ще са наложили или ползват допълнителна помощ от други хора, които да дойдат да им помогнат да свършат тая работа. Но т.е. увеличи се разхода за аптеката. Аптеки си купиха фискални принтери, купиха си принтери за етикети, софтуера направи определени доработки, но те не са безплатни, т.е. те вдигат таксите, месечните или годишните, които са за обслужване на софтуера. Така че се появи един допълнителен разход. И за разлика от останалите бизнеси, както казах, при нас всичко е регулирано, включително цените. За разлика от друг бизнес, който извършвайки търговска дейност, ако му се повишат разходите, той може да дигне крайната цена. В България това е невъзможно за лекарствата. Лекарствата, цените се определят от Националния съвет по цени и реимбурсация на лекарствените продукти. Крайните пределни цени. Тоест няма как една аптека да си дигне цената. Отделно при тези 3000 аптеки имаме свръхконкуренция. Тоест пределните цени се регулират от държавата и много малко аптеки въобще работят на тия пределни цени. Тоест повечето аптеки точно на конкурентен принцип, защо и как го правят е съвсем друга тема, но не работят на тези пределни цени. Така че няма как да бъдат повишени цените и причината за това да бъде още по-малко пък да бъде еврото. Димитър Маринов, председател на Българския фармацевтичен съюз, гост на Винаги здрави. Очаквайте продължение на разговора. Подкастът Винаги здрави се излъчи със съдействието на Бета Клиник. Вашето здраве е наша мисия.